Добре, здравейте всички, аз съм Коки Марти и това е Minecraft Base Survival епизод 2 и днес почвам да мисля да живея в пещера. Добре, като я... Как и да е, ще намеря друго място в пещера. Да. Умря ли бе, умря? Тук е идеално. Така. Само че ще направим някаква торча. Добре, да се надим. Добре, бе. Добре, отъв. Така. Да, страхотно чупят дирта с кирка, сега забелязах между другото. Да. Тия майни тук цигански вестори тук. Цигански пръчки. Къща ми е временно. Тук печката, тук къде е крафтите. Оф, да, го зарязах, да. Кой как не е зарязал крафтинг тейбъла. Сега, опа, ще направим айрана. Да, колко ми е уютно тук. Табелки. Една вратичка, на която ще пише привет. Да. Да, направих и сам. Така. Времената ми хубава селска къща. С течение пиленцето. И си оцеляваме. Дандара. Да, страхотно и тук имат, кой се ще пада? А, не. Опа. Ще го щуки това. Лош кокоч, лош. Каза дъмба с лош кокоч. Лош чочко. Тук мисля да си ми е фермичката. Градина ферма, градина все едно. Не знам какво ми става днеска. Така. Да, така по-добре, по-интересно ми е. И чувам скелет, къде си? Къде си, братко мой? Липсваш ми. Да. На бабки, какво става в хабат? Да. Както каза Петър Бест. Омага! И за тоя Димитров едно, лед го хейтва. Си гледа работа тоя там къвче. Ще хубава коса. Крипа! О, не, къш. Шива? Масът не. Не решиш къш, изкъпи се това. Аз все пак, опа, да усетиме малко тук.
Моите торчове. Естествено най-важното място. Вау! Естествено тук. Къде искам ете? Видяхте ли? Малко му! Да. Крипър. Ето го след динозавър. Може да се кръста от умре. Умре. Умре ли? Ето, не, няма да тук. Не. Какво спишете? Паражолата ма е да. Не знам. Тук има. Те кошки ще оставят живеят. Защото обичам природата. Къде мишка ще е? Всеки ме на Холмс тук. В всеки случай... Така. Тук слагаме една водица. Сами по-хубаво. Не да се цупиш, като гъдличка домат. Да, сега ще взема само най-нужното ми. Ще направя кофирнички. Такова. Но това следващия епизод. Довиждане, това бяха Скоки Марки и бай-бай.